Кметът Христо Христов призова по-възрастните шуменци да не излизат днес от домовете си, освен ако не е наложително. Един апел към по-възрастните хора в нашия град, при възможност, имайки предвид заледяванията, да ограничат излизанията от вкъщи с цел предотвратяването на инциденти с тях. Това, което вчера не успяхме да свършим, е почистването на малките улици в нашия град. Целенасочено започваме работа по този въпрос. От фирма Автомагистрали Черно море, която поддържа пътищата в общината през зимата, са категорични, че днес ще успеят да облекчат движението в града. Аз лично смятам, че можем по-добре да се справим. За съжаление беше предизвикателство за нас вчерашния ден, защото имаше множество паднали дървета и клони. Имаше, така да го нарека, да не обидя някои прекели автомобили на неправилните места. Това изключително затруднява работата ни и много паднали кабели на енергото, което също няма как да се подмине като пречка и предизвикателство. Но като цяло успяхме да се справим. Както виждате, улицата почти на черно. Днес предстои да обработим малките улички. Естествено, ако има достъп, защото в много случаи се опитваме да влезем, да проширим, да осолим, но има там автомобили, които ни няма как да преминем през тях, което разбираме и гражданите, защото няма къде да паркират, но в края на крещата, нали, трябва да бъдем толерантни ни към други. Във връзка с големия брой населени места без ток, кметът Христов уточни къде се работи по общинската мрежа. В момента се работи по осигуряване на енергозахранването в няколко лъча от тях. Един е в посока Градище, Новосел, Средни Черенча, Лозево също е в тази посока и другият лъч е в населените места в посока Друмево. Това са като почнем Благово, Овчарово, Костен река, Чернок, Друмево. В тази посока са основните усилия на колегите. С нощи късно вечерта успяха да осигурят електроподаването към Салманово и Мараж. Частичен проблем има по осигуряване на квартал Дивдядово и остава, разбира се, голямото населено място село Ивански.